контрол 9. Бошка, чувствам? Да. Тя ще им го сложа на майка им големите уши. Елай там. Не искам директ с 11, директ за нас. 6963 8725. Кажете ми, ако ви преча съм мютна. Пускам палки, гъши. Бошка, кога стана Батъл бус. Нали? И аз не можах. Последно като влязах, бях 120. Ти представяш се? Аз не играя в Fortnite. Не. Като говоря. Чувам ги, ама съвсем тихо. Това не ми е проблем. Брат, Прокоп са само ще... Как ще се спи Кой в вика? 12 часа? Кой вика лягай, бе? Как ще ви се спи в На момчето му се спи, бе. Карати си волена, брат. Ще ги отпием. Марко, аз с тебе трябваше да играя тур. Той Денката ще да го играе с братовчеце. Ама вика, че тя да го играе с мене. И го игра. Той винаги казва, че игра с тебе, И накрая. Да, и може да игра с тебе. Да. Нямай сега, другия ще го играем двамата. Как ще изтриш Fortnite, брат? Абе, защо ги три? Кажи му да спре да три игрите, бе. Обаче има един проблем, че са с Close Quarter с помпа и ще бия от 2 места му от 1 см. Пред нас са бият, Марта. Нямам помпа. Я ела. Как нямаш аз тук? Ела, бе, човек. Ела, бързо. Чо, ти ли се от? Да. Ти помпа, тук има имка. Ти е синьо SMG. О, добре, имаш ли патрон за помпа? Ти толкова. Директка ли се? Браво, ти. Ела. Учиме да се бием. Време чукам да ще игра. Аз ще игра в Fortnite в пошката. Ако искаш ела. На флаг. Идвайте да играем 2 в 2. Двама. 22. Те ма кракнаха на война. Тия са добре, гайс. Сега ще ме ръчнат и двамата, нали казвам? Бъди в бокса се, внимай. Боксам в кемпи някой да паде долу да умре. Това е. Да, споко. Това ми е тяхно. Взеха ми стената. Тук взех фото керамика. Ага. Внимавай отдолу да не дойде. Що направи страшно? Играта е много най-малното нещо, само това може да стане. Много е забавно. Кацело. О, ще влизат през шините. Ще бяга. Или Бягай. ще бягат. Давай да ги Чай, погоним. пия мед. Ма пия мед. Оп, тук са. Къде са? Къщата. Къщата. Добре. Ела на край. Това направих. Ето ги. Чакай. А той му видя. Лохак.
Нареждал всеки тия пакети оттам, те купиш ми попадне и тя го купи. Ма те са на Взех първата. стената. Ти ще западна, бързак. От 82 Да, иска да чупим. Стреляйте. Добре. Те са най-долу са. Да, чувам ги. Зоната има, Давай, зоната давай, има. давай, ще ги чакаме, ало. Оп, А, оп, гледаха в туалетната тука. бегай. Дед! Как ме сто? Дед! Дед! Найс бе, Марто, ей това е, бе. Имам ли лава помпа за той? не е по тебе, Я чук сплаша. Къде има чек спаш? Еми това тия бърци нитро. Я ги вземи помоеш. И аз имам 6. Отиваме към зона, ела. Браво е, Марто. Играй в Champions, бе. Ела после при мене. То снимга в плеер не можете да даде кой е радост. Ела при мене. Twitch просто ти... Мартин Люцканов ме вайпа е от... Инвайт него да го чуя по-добре. Ще видя само аз ако направи на добър. Знам. Ма ако искаш го инвайтне? Той играе някакво Макдоналдс за KFC, бе, какво ще го инвайтвам. Я взели ги тия нитроза. Да, бе. Я използва едното. Използвай. Ай. Към зона. Искаш ли да вземем зоната? Искаш да вземем зоната? Хора има! И зад мене има хора. Чакай малко. Я подраза малко. Идвам. Те имат снаймаха ме, идвам. Вземи гранати. Идвам. Двама са. Вземи гранати. 100! И брат, стъкнах се тука. Или вземи... Минус 100. Сами вземи ли лавата помпа? Не. Кемпи в зоната, кемпи в зоната. Вземи го. Ето. Тук ще даде душ. И гледай ги от време на време, така. Те трябва да бегнат. Размаза фул. Екрана ми са фул размаза, бе, брат. Как го е? Стига. Вземи го. Те се пият. Картата. Вземи го. Ето го това. Ето, той ми взели. Вземи ми картата и... Сича. Охо. Кордоба. Очи смята. Ма не те ще чуят, те ще чуят. Ама те са... Давай. Ти не Нитро. Не бе, ти имаш нитро. чакай. Да, бе. Чакай малко. Дай, в тунела, в тунела ми. Абсолютно нищо не виждам. Всичко ми е размазано. От къс напред, давай. Те са отгоре хората. Мини наляво. Мини отляво. Ето го. Не, честно. Не бе, те са пред тебе хората. Не виждам. Ова карта. Как са пред мене? Видяха те. Не те видя. Пред тебе са двама. Влез вътре, чакай. Влез тук. Не виждам да Влязаха в храста са. Наляво лата, не знам. Се срежат. Давай, атка. Бегай. Отгоре двама. Ляво. Не. Мисля да се изстреляш сега. Изстреляй се. Атка. Давай. Найс. Ляво. Виж ми ребутна. Не измиш Майкела, ма. Чакай, давай. Там чак. На 40 метра. Нитро, флаш. Ляво. Бързо. Там бе. Там е мен. Дай, бягай. Или ето тук близкия, да. Тук в града. Слагай го на Да. Матео. Не, Такой, строй, атка. Не, Матеос е много добър, как ще махнеш Матеос, бе?
Аре, бе, Марто. Дай тук има някакви... помпа има, добре. Има Big Shield. Пинг-понг. И то кога ще се оправи тия? Не знам. Май трябва да се рестартираме той. Ама райдите и кучно живе, това. Не, А, ще е много лошо. В ребут няма... Я ми дайте патрони за помпа. Не, после ще ми дадеш. Има зареди. Само да не наръшкат. Взимайте ли го не знам да ни наръшкат. Защо става така аз? Ама Защото да не са на деца на Директ 12 и зато. А не има. Не, той преди става така. Давай то нали на CS викаш. Меси. Брат, Брат, ако имаш някой напред, по-добре. Не знам, ако имаш... Хора, Марто Сол. Къде? взимай го ти. А, не, двама са. Не, Марто. Да, видях го. Той обаче не ме знае, че съм така. Ти даш мой го играеш, бе. Кемпя. Стой. Кемпи. И избягаха. Дама... Зоната идва. Има пинети, трябва да... 26-51 на един. Ела, аз бягаме из метро. Аз тук трябва да взема един. Горе долу се оправи. Да, Добре. се оправи. Ела. Виж къде съм. Ага, ето, давай. Я не си квадрата, ма. Благодаря. О, все пак от... Взимай, Ела да се изстреляме. немешка. Германец се казва. Аре бе брат, това ми трудно, ще купи всичко бе. Да, те го направят. И добре, Ела, имаш патрони за помпа да ми дадеш. Не плеймаш. Плеймаш, да. Обаче, едит, И материалния. взимай, на страйк. Или на райтинг. Няма материал вече. Ако Чупи. играем и на Аз нямам. райтинг и играем Юер от Стара Страйка. Давай така. Че? Ето ги хората. Ще изстрелват. Ето ги, изстреляха се. Ето ги. Те се качват на той. Май. Бият се. Да, бият се и там. Кракнете единия, кракнете! То се кракна, Кой? бързо. Отзади дете. Да, обаче. Ама той има вика. Да, и там Убри го, моля там. Вид? Найс. Мама убил. Откъде те стрелят? Откъде? Преди отгоре. да, ма съм Откъде ме стрелят? Тук е едно към Нови. идва към мене. Двама има. То ще го дига, Бошка, ще го дига. Майко. Брат, не дай да се построя, има тук е, брат. То се... Стъкна се, брат. Да убили го? Не. Много мат. Не знам. Я правя много. Аз много е. Казвай на момчето да идва да играем. Много да, Fortnite има. Тъй като направим и Добре, скучава. в Германия. Да, бе, знам. Тайленче ще трябва да се рестартираме играта. Тайленче. Добре. Ей се. Дано на видеоклипа да Кто не это е? Не, то точно те ише. Що записам се. Не знам, не съм сигурен. Дано. Знам, че тия кем... Знам, че тия кемпят тук. Не, така се мисля, ама. Няма не.
Има А, медик. лагна ме. Да, медмис на 0. Умря той. Медкит. Къде е? Ей там при теб, в бензината, ето. Ясно. Ето го. Аха. Ей, добре, че го видя. Сега ли да го ползвам? Дивше е легнал, пък им праща крипчета. Чакай. Много прави. Ей, тук има такова. Брат, сега ли ще се оправи точно като умрали, бе? Аз ще ребутна. Няма къде. Как ще го, как ще го спъниш, бе? Не слуша, На където му почва главата, там съм убил. не е верно. Ясно. Дясно. Бах ти подкин, какво обаче. Това е ляво, грома. Бошка стрелят. Знам. Не му е ляво, аз ще говоря дясно. Ръката ми мириш на пишка. Има ли... Ей, тука можеш. Тука... Къде? Тихо. Е. Как видяте тук е лутка? Майко... Ако не беше бъгъл, ще е много добре. Айде, гайс.